Не запомня къде пуска точно. Леко кръка ми. Така, и това ни беше правил Делчо Монев. И това прави. Не. Аз те снимам вече. Айде, снимала съм. Хубаво хващай, хубаво. Хубаво хващай, хубаво. Така става. Еми, ето това е повод да им купиш по-добра. Привърши се. Има прахоляци. Тук хванали, тук. После ще има контрол. Няма такова. Така. Хубаво фащай. Букука. Увековечен.